Здравейте на всички. Повечето хора в TED идват на събитие на TED лектори, за да ви говорят за едно много важно нещо. Аз им да ви кажа 30. И то за 18 минути, така че започвам бързо. Защо 30? Защото тази година стана 30 години и понеже имам познати около мене, които навършиха 30 съвсем скоро и започнаха да се държат сякаш от някакъв друг свят и така ми говорят, така че реших, че това е някаква доста важна възраст. Едновременно с това се оказа, че списъците с 30 са страшно популярни и аз пуснах едно бързо търсене в Google преди да дойда и ето какво открих. 30 неща преди да умра. 30 неща, които прави жената, щом се напие. 30 неща, от които всяка жена трябва да се откаже. Може би пиенето е едно от тях. 30 неща, които мъжете едва ли ще ти кажат. Това е познайте от кое женско списание. 30 неща, от които може да се икономисва. Това е ясно, че от беге мама. 30 неща, които не знаем за Елвис 30 години след смъртта му. И най-накрая моето любимо. 30 неща, които трябва да преживееш секса преди да навършиш 30. Като най-интересното в този списък ми е... Това, че го взех от официалния информационен портал на Благоевград. Където много се грижа за това. Така, започвам с моите 30 неща. Под номер 30 е това, че истинското състезание не е с другите, а е със себе си. Това го осъзнах, когато миналата година започнах да тичам през зимата на минус 10 градуса. И даже състезанието започна по-рано, защото трябваше да стана от леглото. Под номер 29. Личните драми имат срок на годност. Има много неща от миналото, които опорито се опитват да ни превземат настоящето и да участват още по-активно в бъдещето. И според мен това не трябва да е така. Поне ако не можем да се отървем напълно от тях, поне е хубаво да ги смениме периодично, за да може една лична драма да не ни притеснява няколко години напред. Номер 28. Музиката. Тя може да ни изкара от ежедневието, може и да ни нахъса за това да се справим с разни ежедневни неща. И за мен е дали ще е някакъв брутален шведски метал, който е с някакъв неравноделен ритъм, или трип-хоп парче, което му отпуска напълно. Аз наистина не мога без музика, както предполагам много хора тук също. Номер 27. Не се оглежди за проблеми, ще ги намериш. Защо? Защото ние много обичаме да търсим проблеми там, където ги няма, първо. И второ, защото е много лесно, когато истинската причина за някакъв проблем е в нас, много бързо да се огледаме и да намерим нещо, което да обвиним. Номер 26. Защо държавата ни е прекалено бавна, а интернета ни е прекалено бърз и това създава проблеми? Защото сме страна на контрастите. И наистина, на фона на всичко динамично, което се случва около нас, България е бавна, а факта, че интернетът преклено бърз е проблем, защото вместо да създаваме добавена стойност, много често го използваме като още едно място, на което да си прекарваме и свободното, и несвободното време. 25 е за това, че работата не е място. Аз съм работил в изследователски институти, в неправителствена организация, в Българско министерство, а сега в момента имам собствен бизнес. И всъщност осъзнах, че навсякъде аз съм правил едно и също нещо. Опитвал съм се да прокарвам някакви нови идеи. Това, че съм ходил някъде да ги прокарвам, не е било от никакво значение. И трябва, според мен, крайно време да престанем да се питаме къде работиш и да го заместим поне с какво работиш. 24. Защо и пиратството трябва да е по-добро от оригинала? Защото когато създаваме нещо, независимо дали е нова идея или е нещо изкопирано, поне трябва да се опитаме да го правим малко по-добро. Сещам се за една сцена от филма Черна котка, бял котарак, където бас шефа опитваше две чаши с уиски, които асистента му беше дал. Много хареса едната и асистента с гордост му съобщи, че това е тяхното и то е по-добро от оригинала. Така че така трябва да се правят нещата. 23. Това е една фраза, която чух от продавача в Плод за Нечука, който живее срещу блока, в който живея, съвсем наскоро. И според мен, аз много и се зарадвам, защото и според мен всички трябва да се радваме, когато
хората са искрени с нас, даже да го изразяват по леко странен начин. Летвата е по-важна от скок 22. А съвсем накратко казано, независимо колко високо скочиш, ако критериите сте ниски, скока няма да има особено значение. 21. Ако не сте чували за Барака, може да ви прозвучи като най-новия хит на изгряваща рап група от Разград. Но всъщност е един от най-важните филми, които някога ще гледате, един от най-истинските за хората и за света, в който живеем. И съм сигурен, че ще го гледате няколко пъти, когато го видите за първи път. 20 е за това, че аз все още не знам какво обединена Европа. Въпреки, че съм учил политология, международни отношения и европейски съдове. Всъщност, виждал съм обединена Европа на партията на екшенч студенти в Европейски университет. Само, че тя трябва много кратко, защото на следващия ден всички изтрезняват много бързо. Номер 19. Защо е толкова лесно да станеш по-добър в нещо и не изисква чак толкова много усилия, но е страшно трудно да си различен, освен ако не ти идва отвътре. Защото ако положиш усилия, можеш да станеш по-добър в нещо, даже можеш да станеш страшно добър с практика. Но за да си различен, си изисква съвсем друга нагласа към нещата, която не винаги може да се случи. А в днешно време, даже за компаниите това е валидно, защото много компании са добри и могат да станат по-добри и по-ефективни, но много трудно могат да станат по-различен. Според мен това е много голяма ценност за днешно време. Способността не е просто да си по-добър в нещо, а да се отличаваш от останалите. 18. Много може да си говорим за интернет от едно време. Аз изпомням невероятните мелодии на модема, MP3-ките, които сваляха за 15 минути и ужаса, когато на 93% от свалянето някой ти звънне по телефона и приключва. Интернет е нещо страхотно, но факта, един от фактите, които най-много ме поразяват, е, че осъзнаваш, че не си сам. Че някой някъде на другия край на света може да слуша някакво много underground парче, на което ти се кефиш и слушаш в момента. Номер 17. Децата са много ценен източник на неща, които ние полека-лека сме загубили, като порастваме, и то на ценни неща. Така че независимо дали са ваши или чужди, независимо дали са ви вкъщи или са някъде наоколо, независимо дали пищат или ви се усмихват, е хубаво да ги следите, защото наистина си източник на много ценни неща. Номер 16. Защо в Индонезия е почти същото? Добре, не е почти същото, защото там е все още малко по-горещо. Вулканите са активни за разлика от Витоша, която е загаснала, и такситата са много по-чисти и хубави, отколкото българските. Но е почти същото, защото ние имаме тенденцията да си мислим, че нашите собствени проблеми са уникални, че ние имаме най-дълбоките дупки, че имаме най-пробитите улици, че имаме... Всъщност то не важи само за проблеми, важи и за позитивни неща, че имаме най-червените домати, примерно, което може би не е валидно в момента. Но много от нещата, които ги има тук, ги има и на страшно много места по света. И разликата всъщност е в отношението на хората към тях. Номер 15. Да променеш миналото е тежка задача. Въпреки, че ние се занимаваме с нея всеки ден. Връщаме се назад, мислим си, ох, какво беше станало, ако с Цвети не се бяхме мотали по Френската ривиера, си бяхме организирали 5 интервюта в Брюксел за работа и всякакви такива неща, които и вие си мислите. Аз мисля, че задачата е абсолютно безмислена и не трябва да обръщаме внимание. Номер 14. Аз наистина вярвам, че няма основателна причина да не даваме най-доброто от себе си всеки ден. Има много неоснователни причини, най-важното от тях е страха. Защото ако даваш най-доброто от себе си всеки ден, ти със сигурност ще се озовеш на друго място, което е различно, което ти е непознато, и което е плашещо точно за това, че ти нямаш никаква идея какво ще стане там. 13. Гените и семейството осъзнах тяхната важност едва миналата година, и то благодарение на една неща, които съм учил в училище, на две книги. И осъзнах всъщност колко голяма част от моята свободна воля всъщност никак не е свободна.
Но парадоксът е, че след като го осъзнах това, се почувствах много по-свободен, защото просто ми стана ясно, че има някои неща, които са така и ще останат така. И няма нужда да се притеснявам за тях. Номер 12 е за, пак за децата, за нашето бъдеще, което все още влиза в стаите на миналото. Образованието е страшно важно нещо. Аз вярвам, че без образование тук нищо няма да стане така, както го искаме. Но също така съм убеден, че ако отида в първото училище, в което бях и си влязъл в класната стая, сигурно промените, които ще видя там, са най-вероятно козметични. И така няма да стане. Ще стане с образование, което е по-напреднало от нещата, които се случват тук, а не се опитва да догони някаква цел, която е някъде на запад и е постоянно движеща се. Номер 11. Предполагам, сте убедени, че или поне си го мислите, че тази презентация не я завърших в понеделник тази седмица, а свърших вчера в 7 вечерта. И си мислих, добре са, ако имах още един ден. Само още един ден, ако имах, щеше да стане страхотно. Но всъщност истината е, че нямаше да стане. И на практика ние имаме най-често достатъчно неща, които можем да използваме. Не ни е необходимо повече. Е хубаво да ги използваме. Номер 10. Това е един мой любим израз от един приятел. И сам войнат е сам. И аз си го тълкувам така, че когато правиш нещо различно, поемаш ново предизвикателство или вървиш срещу течението, не очаквай подкрепа. Особено в началото. Но пък после, когато подкрепата дойде, ако си успял да привлечеш вниманието на достатъчно хора, ще видиш, че си е струвало. Номер 9. Най-важните избори не са в деня на изборите. Да, има значение, който управлява, да, има значение какво прави с тази власт, която има. Но това много често служи за оправдания на много хора, които търсят нещо външно като причина за отлагане на изборите, които те самите би трябвало да направят. И ако те имат власт поне върху собствения си живот и го управляват добре, мисля, че и ние ще станем по-добре като цяло. Номер 8. В потвърждение отново на това, което каза за презентацията, петък е истинския ден за работа. Не само за държавни институции, ваши приятели и колеги, а и поради факта, че чисто психологически нагласата е такава, че в петък просто всичко трябва да бъде свършено, което не е свършено през седмицата. Аз направих същото вчера и всъщност без да се замисля, че по същото време в Сингапур, в Токио, в Сидни, вече е събота и мога да се успокоя. Номер 7. Защо преживяването е по-важно от повода? Ами защото всички неща като масата в ресторанта, поляната за барбекюто, храната, алкохола, всички неща, които са на и до масата, са всъщност само сцена, която ние използваме, за да се срещаме с един или с повече близки хора до нас. Те не са основното нещо. Основното нещо е да си прекараме приятно с някой, независимо дали има повод и независимо какъв е той. Номер 6 е за нещата, които могат да бъдат вдъхновяващи и могат даже да бъдат красиви, ако ги погледнем от нов ъгъл, включително и панелките, които ни заобикалят. Номер 5 е за хората, които са толкова прави, че сигурно никога не са сядали. Това може да е таксометровия шофьор от този ден в таксито, може да е чичови, който е в Испания от няколко години. Няма значение. Тези хора са много и ги има навсякъде. Аз мисля, че е добре да ги оставим така. Номер 4. Най-голямото нещо, аз това го вярвам, излезе от България, народната музика. Не аз слушам всеки ден. Най-често чувам някъде отстрани някакво нещо, което смята, че заимства от нея, което според мен въобще не е така. Но много ми се иска да имаме поводи да слушаме по-често, особено когато това е необходимо, например, по някакви наши национални празници. Номер 3, вече влизаме в топ 3. Никой не си е представил, че ще остарее като продавач или чистачка. Някои деца може би си мечтали като малки, че ще станат продавачки или чистачи, виждали са ги по улиците, но според мен никой не си е представил, че ще остарее така. Защо? А защо има толкова много хора? Нещо е станало по пътя.
някаква мечта е угаснала в един момент. Нещо, което човек се е стремял да направи, вече не е могъл да го направи при някакви обстоятелства или след три висши и десетки години работа нещо лошо е станало. Но това най-често е свързано с мечтите на хората, които те така и не са успели да реализират. Номер две. Хубаво е да има някой до тебе, на който можеш да подадеш ръка във всеки един момент. И даже не за някакъв труден момент или за някакъв сантиментален момент, а даже само поради единствения факт, че с него може да се хванете за ръка и да тръгнете на някъде заедно в една посока и да постигнете неща заедно. И аз имам такъв човек до мен от 10 години и съм много щастлив, че го имам. И най-накрая номер едно, може би най-важното, което искам да ви кажа, което смятам, че трябва да се прави от всички нас. Да създаваме красиви неща, защото за какво са ни всички неща, които ни заобикалят, ако не са красиви. И това е моят малък принос. Това е Симеон, който преди 3 дни стана на 5 месеца. Благодаря ви.